Добро утро! Часът е 6:30 и днес отиваме към Русе на Ретро Събор с моя приятел Дитко. Здрасти! За пъти ли сме да си ходим? Багажчето, 3 столчета, ходилната чанта, Димчо, пица. Готови за бой. Браво, много примерен граждан. Чакай бе! Трябва да хвърля столчета. Как са ти очакванията за ретро-парада в Русия? Очакванията са ми, че ще има ретро коли. Не, баби ще има. Бау! Баби. Ето и ние тръгваме на път. Жилката запали. Прибираме работите. И газ. Тръгваме към Русе, на магистрала сме и да, блок пред нас не светнил. Газ към Русе. И да, почти преполовихме пътя. Слизаме към магистралата. Слизаме, там правим десен завой и сме на половината към Русе. И да, едно трабанче пред нас, един бургазлийски колега. Отзаде и другата лада. И още един час до Русе. Не остана. Нали, Дими? Точно така. И това да не би да е първото изпреварване. Оп. Там остана. Там. Още малко остана. И така, добре дошли в Русе. Ето го, Димчо. Трабанти, москвичи, всичко има. След около 5-6 минути сме там. Съберем се с другите момчета и ще снимаме вече другите коли. Айде! Благодаря. Хора след тях, там ще ви кажат къде да паркират. Добре. На вас. Още жигулка. Жигулин, ти си чудна кола. Жигулин, не те разменям за жена. Жигулин, ти си моята кола. Жигулин, след до края на света. Жигулин, ти си чудна кола. Жигулин, не те разменям за жена. Жигулин, ти си моята кола. Това е българска кола, това е София и са произвеждали много малко бройки между другото, ама е изцяло българска кола. Интересни факти. О, курвеч. Ау. Ciao, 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 bel partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella, ciao, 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 ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Дали се продава тая кола? Чай да влизаме. Охо, пастърчки не оставили тилане. Браво. Кой е собственика? Я? Димов ли? Не го познам. Аз не познавам. Моля, не пипате Ей! Аз си седнах вътре. Бас. Що слава тук? Ти ще служим там. Браво, не, че подаря на количката, чистичка да държа момчето. Браво на момчето. Това вратата затваря, бе. Не знам, за колко ли пари е взел?
колите, няма да питаш. Сината дали се продаде? Не знам, тя пък... И да, вече бяхме на парада, ще видите след малко снимки и видео от там. И ви говорихме как трябва да се видим с още няколко момчета. Та първия дойде. Нека да ви представя Митко. Здравейте! Митко. Здрасти, драго ми е! Здрасти! Това е нашия русенец, който в момента ще ни... Аз ще бъда местен гид. Не го разбрах, но ще ни разхожда и след този влак. Трябва да бъде показан син влак. Това е ресторанта. А, да. Бой, тук са яли и умрели хора вече, брат. А ти си много зле, бе. Това е най-вероятно е бил за работа. Джеп се парето. Тука... Не може да почна там. Тук е било банкетната зала, човек. Тук са играли кючеци и милчеци. Джамайката е пял тука. Джамайката е пял. 5,11 евро е пял тука Джамайката. За хотела. И сега предстои среща с нашите приятели. В момента се насадихме в хотела. Той е много готин. Красив, жълчък. Ето ги. Митко, Качо, Пресов Лъв Филип. Много жесточена битка. Между двама един кара Golf 5, другия има 1000 часа на Евротрък и на Сети Борса. Много остър забой за Калян Божинов, взима го без проблеми. Мале! Много карате момче. Взимаме на завоя. За малко. С въртите. Втора не влиза. Обратен. Дали се използва ръчна тук? Няма. Страх го е. Корясна са. Това да ръчна пашка ли? Да, бе. Той гледа обаче със слънчевото чувака. Професионалист. Чак на варим. Леся. Малко Чантичката е. позабравихме в влога, ама 12:30 е. Гюргел. Гюргел в Румъния. Че фаче домно ле. Чорба де бурта и пие нататък. Като цяло парада свърши. Май от тогава не сме се включвали. И да. Сега ходихме и ядахме Макдоналдс. И се връщаме към Русе, където ще спим. И утре сутринта тръгваме с пълни сили към Варна. Но ще се отбием през Дъбровино. И ще ударя шамар. Извини. Чао! Добро утро, хора. Ден 2. Тръгваме в хотелчето. И да цяло... Това беше. Беше готин събора. Вече да бяхме момчетата, беше яко. Ти за вода ли? Да. Трябва да се бия. Беше нашето пътуване към своя край. Разбира се,